саможертвата на които днес България е свободна и имаме наши български училища, университети, църкви, театри, читалища, предприятия. Нашият национален празник е не само повод за радост, той е повод за вдъхновение. Време да си припомним уроците на миналото и да осветим с тях бъдещето си. И нека не забравяме, че свободата, както и мирът, са най-висшите човешки блага. Мирът, който днес така ни липсва. Обединени от общата ни история, от обичта към родината и от стремежа към напредък и благополучие на българската нация, Трети март ни напомня за важността на обединението в името на българския национален идеал, защото само чрез съвместни усилия можем да строим по-добро бъдеще за децата си. Както каза Васил Левски, един от най-средните умове на българското възраждане, отдал живота за свободата на отечеството. Целта ни е българство, е братство за всеки, без да гледаме на вяра и народност. Ръката на всеки, който желая. Националният ни празник е повод за равносметка на изминалата година, на това, което сторихме в изпълнение на нашата мисия. Служейки на отечеството си, да допринасяме за приятелските и партньорски отношения между нашите две държави, между Република България и Република Турция. Отношения, които изграждаме в последните години, последните десетилетия, устойчиво и с постоянство, гарантирайки спазването не само на националните интереси, но и на общите интереси на европейския и световния ни дом. В този смисъл и отношенията между нашите две държави са пример за добросъседство, добра воля и мирно взаимодействие в много области на междудържавно обмен. Пример в това отношение, разбира се, са отличните резултати от работата на България и Турция, борбата с нелегалната миграция и опазването на общата ни граница, която е и една от границите на Европейския съюз. Разбира се, в това отношение поставяме в дълг към най-големия пункт гранично пропускателен пункт на територията на света, който се намира и на територията на България и Турция, капитана на Речното море. Там имаме задължение да разширим капацитета и капацитетността му, който ще повиши, разбира се, и икономическите ползи за нашите две държави. Yok ettiği bir ortamı canlı televizyonlarımızın başında ekranlardan izliyoruz ve dünyanın her tarafında büyük bir dehşet içerisinde bu hukuksuzluk, bu kanunsuzluk ve dünyanın geleceğini tehlikeye atan bir anlayışı hep beraber izliyoruz. Umuyoruz ki sınırlarımızın hemen ötesinde Balkanlarda hep huzur olsun, hep barış olsun ve bütün komşularımızla beraber daha güzel bir dünyayı gelecek nesillere bırakalım ve gönüllerimiz arasında kurduğumuz güçlü ilişkiyi aynı şekilde gelecekte de devam ettirelim.